Вижте само за каква красота става въпрос. Здравейте, днес съм решил да ви приготвя една много подценявана супа, а именно супа от коприва. Необходимите съставки ще бъдат коприва, която съм я брал от градината на село, една консерва домати, макдоналдс, една глава лук, една чушка, малко ориз, пресен лук и масло. Първата стъпка, която ще направя, е да сложа да се загрява вода, за да мога да попаря копривата. Нарязвам чушката. Нарязвам моркова също. Лукът трябва да го нарежа по-ситно, затова ще използвам ето тази джаджа. Следващата стъпка добавям в тенджера олио и едно хубаво парче масло. И слагам лука, морковите и чушката вътре. И ги задушавам много добре. Посолявам. И оставям да се задушават. Сега е момента да добавя и доматите. И оставям съвсем леко да редуцират. След като са се позадушили зеленчуците, слагам и нарязан пресен лук при тях. Малко да минат през огъня и те. Сега добавям копривата. В последният момент реших да я нарежа в този ръчен чопър. И сега доливам с вода. Слагам малко червен пипер. А да, също може да добавите тук и оризът.